Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Посветил нас малко след 8 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Състоянието на 11-те деца, които бяха приети в болница в Петрич със съмнение за хранително натряване, е добро. Очакват се резултатите от микробиологичното изследване. Очаква се децата ще бъдат изписани от болницата до 3 дни. Това каза за БНТ специалистът по инфекциозни болести доктор Катя Праматарова. До тогава е преустановено изхранването на учениците в хранителния блок на училището в града, където храната се доставя от фирма за кетеринг. Изкараха спокойно нощта, симптомите се овладяха, децата са добре и се надяваме да ги изпишем по-бързо. Не сме имали такива ситуации. Преди години е имало единични взривове, но не от училищни столове. Служебният премиер Гълъб Донев, заедно с социалния министър Лазар Лазаров, както и финансовия Росица Велкова, ще представят възможностите за осигуряване на великденски добавки към пенсиите. Преди ден стана ясно, че те не са предвидени към парите за пенсионерите за този месец. Миналата година бяха изплатени по 70 лева към всички пенсии. От света. Сблъсъци избухнаха с нощи между палестинци и израелската полиция в комплекса на джамията Ал-Акса в Йерусалим. С нощи за втори път израелските органи на реда влязоха в комплекса на мюсюлманския храм и опитаха да евакуират богомолците, използвайки зашеметяващи гранати и гумени куршуми. Палестинците замериха полицаите с камъни и използваха пиротехника. Десетки младежи са се опитали да се барикадират в джамията. По-малко 24 часа по-рано израелската полиция штурмува джамията, за да изведе от нея 350 агитатори. Палестинският Червен кръст заяви, че при първите за вчерашния ден сблъсъци са пострадали 12 палестинци, включително от гумени куршуми и побой. Израелската полиция съобщи, че двама нейни служители са били ранени при този случай. Напрежението на свещения хълм в Йерусалим предизвика критики и загриженост по света. Съединените щати призоваха всички страни да се въздържат от насилие, за да не провокират ескалация. Генералният секретар на ООН Антонио Гутериш заяви, че е отвратен от кадрите с израелски полицаи, които бият хора в джамията. А турският президент Реджеп Ердоган, който се опита да възстанови отношенията с Израел, заяви, че нахлуването в Ал-Акса е червена линия за Турция. Сблъсъците избухват по време на свещение за мюсюлманите месец Рамазан и в навечерието на еврейския празник Пасха. Стигна се и до размяна на огън между Израел и въоръжени бойци в Газа. Френският президент Емануел Макрон и председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен се срещат днес в Пекин с китайския президент Си Цзинпин в опит да търсят изход от войната в Украина. Макрон и фон дер Лайен ще разговарят с китайския лидер в Великата зала на народа в сърцето на Пекин. Засилва се западния натиск към Китай да има по-активна роля в мирния процес за Украина. Въпреки че официално Пекин твърди, че е неутрален, Си Цзинпин така и не осъди руската инвазия. При пристигането си в Пекин вчера Емануел Макрон заяви, че иска да бъде гласът, който обединява Европа за Украина. Урсула фон дер Лайен направи по-остро изказване преди разговорите с китайския президент и предупреди, че от действията на Китай по отношение на войната зависят и по-нататъчните отношения между Европейския съюз и Комунистическата република. Това накара световните медии да нарекат председателката на Европейската комисия лошото Ченге, а френският президент доброто. Вижте сега и прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Следващата емисия посветила нас е в 9. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.